Уважаеми зрители, казано е, който пее зло не мисли, а понякога, който пее въобще не мисли. Вижте, фолкът възпя Роналдо и Пауло Коелю. Текстописците във фолка са в тотална дупка и се чудят какъв шедьовър да сътворят. Не знам, аз не разбирам от поп-фолк, затова съм поканил един човек, който също не се занимава с поп-фолк, за да не си стоят тук само да си говорим и представим ви Володя Стоянов. Здравей, Володя, как си? Здравей, Слави. Моля? Здравей. Здравей, да. Как си? Мирише на билки. Да, мирише на жълт кантарион, такъв препариран. На нея такъв изсъхнал. Да. Кажи как си на ти? На котешки нокът панска. Да, няма проблем, се оправя. Внимавай, че долу има под пода и тук, не под пода, под дивана и тук. Билка против коклюш. За коклюш да не говорим. Кажи ти как си? Днес ходих на училище. Доходил си на училище, деска? Да. Кой си ходил на училище? Не си прастал децата на училище? Ти какво да правиш на училище? Не, просто си спомних, че в... Спомних си, че в 6-ти клас си забравих раницата в класната стая. Чакай бе, това е било при 100 години. И отидох да си я взема. Е, къде ще се вземеш? Това е било отдавна. Дай да не коментираме това сега. Дай да коментираме друго. Как ще коментираш песните, в които се споменават Пауло Коелю и Роналдо? Това е много интересно, не мислиш ли? Какво да мисля? Попитах дали не мислиш, че е интересно да се споменава Пауло... Да, аз имам една такава песен. Каква песен? Която се споменава Пауло Коелю и Роналдо ли? Да, искаш ли да я чуеш? Не искам, не мерси. Добре, ще ти я изпея. Не искам да ми пееш. Не искам. Чакай бе, моля се, не дей. Пауло Коелю... Чакай бе, Роналдо... Добре. Ти знаеш ли кои са Роналдо и Пауло Коелю? Знаеш ли? Знам ги, да. Откъде ги знаеш? Какво знаеш ти за Пауло Коелю и за Роналдо? Роналдо беше то цигане на дето. Не, Роналдо не циган. Цигане на бедето, тях е пълно с мишки, плъхове, пък на Пауло Коелю съм мучел само дневници и нощници. Чакай, това... Он е един от интернета дневници и нощници на Сюрмал. Как де? Вярно ли е, че авторите на Чалга песни са вече нямат идеи и затова пишат такива глупости? За какво да имат идеи? Ами не знам, ти кажи. Кой да няма песни? Тия дето пишат Чалга. Нормално да нямат идеи. Така. То всички добри поп-фолк текстописци работят за тебе, Слави. Не, това не е... Ние не се занимаваме с поп-фолк. Кой, ако не е добър текстописец, ще напише гениалното ра-та-та-та-та-та-тау? Не, това е... Или мамо, тате. А какво да кажем за златните години на баш майстора на културата БМК? Там Родопския колос на културата, сценариста Сашо Вълчев написа... Да не говорим за него. През гората мина секс машина. Добре, това да не го помисли. Това е автобиографична песен и мога да ти кажа, че така както Сашо Вълчев прави секс, така е турчен Нения Клау. Моля ти се. Секс-терминатор. Брез... Сексуално гуру е това. Да не говорим. Значи вече няма хляб в Чалгата, така ли да го разбирам? Да, откакто Люси Ларионов влезе в Чалгата, вече няма хляб. Изяде всичкия хляб, Люската. Добре. Ти сни, имаш ли се с някой от поп-фолк изпълнители, така да сте близки? Кво да имам? Да сте побратими с някой от поп-фолк изпълнители. Нямам разклонител в себе си. Дали сте близки? Някой, да. Познавам, да. Много кой? Сме гъсти. С Фики Стораро. Фики, да. Веднъж аз му викаме, Фики, къде са ти краката? Чакай сега. Пък той ми вика, краката ми са при продадените ти албуми. Няма ги. Добре, концерти дали правиш? Кой? Ти. Значи много ясно ти правя. Я кажи. А ти няма ли да направиш някой концерт, бе? Не, аз... Това е друго въпрос. Не си правил концерт от десетина години. Да. Нещо така да планираш нещо ново. Бре, кажи за твоите концерти, остави за мен, ме остави ме. Какво да ти кажа? На последния концерт ми, така как си пех, по едно време се появи този, как се казваше, Николай. Кой? Николай се казваше фамилията. Босия. Да. Николай Колев Босия. И започна да ме замеря с домати. Викам, ей, толкова ли ти харесва как пие, бе? Пък той вика, не помислихте за Цецка Тачева заради брадата. Ти си голяма звезда. Чувал ли си някои неверни слухове за себе си в последно време?
За кой? За себе си. За тебе? Да, за себе си, за тебе, за самия тебе. Иначе един слух за мен са нощ, че съм бил проклел някакъв актьор тук, където съм. Такова не. Бил съм го кълнел. Кълнел си някакъв актьор. Как се кълна? Той ме възкръсна. Той ме извади от... Аз ще го черпя, ако го видя, ще го кълна. Аз от това шоу съм проклел само един актьор и той си личи от скетчовете, че е Башиянчето. Башиянката. Много харесвам него и него ще го черпя. Добре, да не си ми сърдиш нещо. Голямо черпене имам. Да не ми сърдиш на мен нещо за нещо. Обиден съм ти, да. Защо си ми сърди? Защото си сложил Веско Маринов за скринсейвъра на телефона си. Ами харесвам го и... Иначе Веско го харесвам, защо не, мен не ме сложи на скринсейвъра? Ми по-различно е, просто ти си конкретно ориентиран. Ти си го сложил на скринсейвъра, ма това със сигурност, ако си сложил Веско Маринов, знаете, че телефонът ти е водоустойчив, така? Иначе аз също имам интересен скринсейвър. Имам една голяма фолк звезда и аз си нося телефон да ти покажа. Имам една фолк звезда по цици. Коя това? Виж. Това съм аз, съм като по-млад. Ти ли си? Да. По цици. Не, не съм по цици, просто съм гол, защото съм... С топка. С топка, да. С топка, да. Хубаво ти е. Много ти е хубавичко така. Харесвам това, ще го държа винаги. Дори като се тръгна от тук, пак ще седи. При някакви проблеми да имаш нещо да ти помогне? Имах, ма ги реших. Как? Благодаря ти. Имах много хлебарки от дома. Хлебарки ли? Хлебарки. Що? Използвах всякакви препарати, виках всякакви екстерминатори, ама нищо не помогна. Пак беше пълно. И успя ли да ги изгониш? Бъкано с хлебарки. Успя ли да ги изгониш? Успях. Как ги изгони? Пуснах им новия си албум.